Хе-хе-хе. Умрали бе. И здравейте на всички, аз съм Experience PlaySBG и това е първият ми клип на геймплей в моя канал и това ще е на CSGO. Това ще е от част от поредица рандом геймплей, то всъщност не е поредица, просто... Да, както да е, днешка поредица ще е на рандом геймплей, ще имам на разни игри, на които няма да правя поредици. Или всъщност примерно да направя поредица на Just Cause 2, искам да направя нещо по заявка, ако някой иска да направя, ще го направя на рандом геймплей, което няма да е част от тази поредица. И да, стигна съм спамил за това. В момента ще цъкам CSGO, но не ми е купена. И ще трябва да цъкам с ботове, но ще гледам клипа на Crash Bash, където показва как мисля, че можеш с мултиплеер, той там показва някаква версия. И да, за по-нататък мога да разцъкам с приятели, но сега ще цъкам с ботове. Между другото не съм включил още договор с YouTube и не знам дали... Всъщност не знам и не мога да правя клипове повече от 15 минути. И това е проблем, защото пак няма стават много дълги клипове. А и този като за първи няма да е кой колко дълъг. И да, нека започваме, ще цъкам на Dust 2. На Hard. Да. И... да, ще се върна кога започне играта. И да, вече сме в игра. Нямам скинове, както виждате. Но не мисля, че това е чак такъв проблем. И да. Не мисля да си купувам скинове, освен ако не си купя CSGO. И ако се заребя много. Тогава вече може да се купя играта и може да си вземам разни скинове. Като си вкарвам пари там в картата на Steam. Steam, ако искате, може да го оставя в описанието. Коментирайте всъщност дали да го оставя, за мога да цъкаме някой път на някоя друга игра. Може Speedrunners да цъкаме. Не знам каквото поискате там, аз ще снимам клипче с фенове някой път най-вероятно. И да, така. Какъв е живота? Той какво е, бе? Пунде. Така, отиваме и трепеме. Много са гадни тия ботове, защото където отива отбора ми, те не са там, нали? That логик. Не мога да намеря, махли гадните. Че моите ли са? Така, не са. Щом успяхте на бия хита, не са моите. Така. Това клип, че още малко ще изиграя сигурно още една игра и ще го спирам. Да не става много дълго, а и все пак нямам партньорство с YouTube. Така, взехме си сколата. Това е доста добре. Принципно на CS 1.6 съм добър, с него на CSGO не съм свикнал още. Сега ще видим какво ще направя. Марчо! Опа! Ихо! Вой! Някой много ми е странно. Ооо! Я шхита. Кот. Така. Съправям с това оръжие. Така. Имаме подкрепление на Вайтос. И... баки слове деца. Мага, завърнеш умрети лети. Ах, да те е в чекалата е. Бах ти гадния. Как скочи? Много гадния, ей. Аз се пуснах на... да. Логично е, защото аз се пуснах на хард, нали? Да се правя на протока, ама... май не ми се получава нещо. И да тръгвам към Б, защото всички тръгнаха към А. Логика. Сега ще ме пресрещнат. Чакали мазни гадни? Не, тук долу са.
Да. Директ. Идвам директ. Те ги избих. Останаха двама, аз не успех. Йоло! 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 Да отрепиш последния. Епично. Така. И убивам още един-двама и приключвам клипа хора. Това GR, какво е това? Така. Убивам един-двама и приключвам с клипа. Да не става много дълъг. Айде! Трипл кил! Йоло! Йоло! О! Ха! Аз трепах него, той трепа мене. И така, тази игра бързо ще приключи. Майка ти мърсна. Как ходиш бе, пич? Него. Те там, той е тука. Бачи нова. Така изтрепаха целия отбор заради мене. Защото съм про. Така, поне един, Така, свършваме тази игра и приключвам с клипа. Така, не мога да свира света, не знам защо го правя, мага. Това проча бати тъпто. Къде сте, къде сте? На клиента ли играем, а? Къде сте, бе? Ихо. Кому чакали ще, ей? О, снайперчето. Епично. Аре бе. Бать това. Не са лута. Сега 100% да е някъде тук. Ето носите оръжие. Ехо, приятел. О! Поеле бе. И да, това беше всичко от мен. Надявам се да ви е харесало това клипче. Съжалявам, че е кратко. Все пак е първо. И да, дано ви е харесало. Ако е да, моля харесайте клипа. Абонирайте се, ако вече не сте го направили. И да, аз бях Experience Plays BG, вие бяхте моите експита. И да, чао.